Добър вечер! На 16 декември започва шоуто на Бой Ваклинов. Предаването, което набива канчето народния политически елит. Иначе на 16 декември през 1997 година в Япония е излъчен за пръв и последен път епизодът от сериала Покемон – Електрическият войн Поригон, който причинява на стотици японски деца припадъци и с извинение повръщане. Като се замисля, 25 години по-късно, родния политически живот предизвиква почти същото у нас, българите. Как да не ти се догади, след като чуеш, че България си има Меси и по-добър от Бойко за премиер няма. Тежко предозиране изречено от самия бивш министър-председател, краля Слънце в Заник, който за 12 години внесе такъв ред в хаоса, че ще гледаме Шенген през крив макарон. Как да не ти се повдига от факта, бе, че 2 години след заклинанието мутри вън, президентът покани мутрите обратно вътре. Как да не се отвратиш от изгонването на Явор Божанков от левицата, след като прозреш, че БСП не е мръднала и на йота в развитието си и духът на Сталин все така живее в гените нинови. За да спрат до тук споменатите да ни докарват позиви за райфане, лечението е само едно. По-горе изброените да бъдат перманентен обект на ръчкане, вербално имам предвид, припомняне на дадени, но не спазени обещания, въпроси, но не от онези казионните сервилно-мисирските. Точно това всъщност се опитваме да правим вече повече от половин година в нашето предаване. Малко по-късно в шоуто очаквайте новата ми среща с депутатите. Освен това, мой гост ще бъде журналистът Анна Заркова, с която ще си говорим за последната й книга «Свободни в словото», посветена на разследващата журналистика. Преди нея пък очаквайте, че... Преди нея пък очаквайте човека, който разследва панаира на суетата в българския YouTube, актьорът и влогър Асен Кукушев. Преди това обаче новините. Време е за седмичния рап-обзор на събитията от обществено-политическото пространство. Диджей, музика! Тук да правим. Ей, светлина, приглушено. Рай! Есен, умираш сезон. Ще видим Шенген, но през крив макарон. Демокрацията ни отне много, но не и Корнелия. Тя върна сталинизма, а Божанков видя дебелия. Пеевски наднича зад кабинета Габровски. Бойко стига вече с тия номера плоски. Путен го тресе, здраво шубето. Взе, че отмени през конференцията си джуджето. Съдът на царя му върна враня. Той нали затова се върна в България неговата. Пеевски наднича зад кабинета Габровски. Бойко стига вече с тия номера плоски. Отбелязваме година президентска република. Радев си разиграе коня при тая овчедушна публика. Шефка в Брюксел взела подкуп от Катар. И тия са корумпетено за разлика от нас търкат нар. Пеевски наднича зад кабинета Габровски. Бойко стига вече с тия номера плоски. Да излезем от ЕС. Купейките предлагат 100 дивашки популизъм. Тия вече се излагат. Простотията българска. Няма ден почивен. За Гешев антиваксърът Мангаров е невиден. Пеевски наднича зад кабинета Габровски. Бойко стига вече с тия номера плоски. Ама де? На вас не били, някак неудобно. Разбира се, и тази седмица вадих депутатската душа с памук. Вижте кратък откъс от срещата ми с тях. Не е ли върховно лицемерие да урежете генератори за Украина? Вие, който сте преди пряко рави купейки, преди че сте лидер на про-путинска партия, преди че даже имате забрана за влизане в Украина. Още от традиционната ми седмична визита при депутатите очаквайте малко по-късно в предаването. В първия ми гост тази вечер живеят 3 души. Първият от тях служи в храма на Мелпомена. Професионален актьор е, че дори има и тапия за това. Музиката пък е второто му ампула. Заедно с Аверите си има цял албум и е твърде вероятно да сте си тананикали някой от парчетата им. Явно е петимен за изява и театърът и музиката не са му достатъчни, защото освен тях развива успешно и свой собствен YouTube канал, в който по неподражаем начин усмива и демаскира родните реалити формати и пръкналите се от тях пишман знаменитости. И така, представя ви човека с много лица, Асен Кукушев. Човека с много лица, кое лице влиза в момента? С кое лице влизате в момента? Ами, да речем, с лицето номер 4, преподавател в начално училище.
Те направо ми е фърли в оркестъра, който нямам, човек. Който нямам. Фърли ме в оркестър. След малко ще говорим за това. Аз първо искам да те подхвана по тази тема, която аз честно искам сега да дойда тук, да, като си дошъл да ти държа сметка. Вие се оляхте с Айляка, бе, човек. 10 години РДМК, 10 песни. Мисъл, 10 години. Това, да. Това по песен на година ли има? Това е запазена марка на абсурд. Сто ги копират. Наистина за песен, по една песен на година. Напоследък започвахме да издаваме по-често песни и за сега това е нещо положително за нас. Хората се радват, но не знам дали няма да разочароваме своя твърд електорат в това да им даваме по две. Та даже веднъж пуснахме и 3 песни на година, което според мен разглезва аудиторията. Ние сме бутикови изпълнители и давайки толкова много творчество, може да подкопаем качеството. Иначе почнете, значи абсурд са по песен на година, почнете примерно на 2 години по една песен. Да, да си, или изобщо нито ваш... една. Изпрете въобще. Минус 2 песни на 3 години. Аз до ден днеша често ти го кам съвсем, аз ще губам та цял ден, бичи, майляк. Това е от колко? 10 години? Така е. Може би 9 се пада, защото това ни е втората песен, която излезе там, знам ли, 2014-та, може би. По-рано че... излезе, бе. По-рано излезе. 2013-та, 2014-та. Не, венред. Аз не знам. Аз съм възрастен човек, аз знам текстовете, защото това те интервюрам и съм се подготвил задълбочено за твоята под... Не, ама, виж сега, ние се шегуваме според мен, аз се не мислиш, че трябваше... Ако бяхте по-продуктивни, в момента, според мен, щяхте да сте редом до, примерно, да кажем, до скандал и вие да пълните арена армеец. Виж какво, това са особени аспекти, и сега ви харесват, според мен, това не изкарване на достатъчно песни малко... Или може би не сте искали, не знам. Когато се занимаваш с много неща, винаги има риск някой да остане назад. Както аз се занимавам с училището, с актьорството, с музиката и с YouTube, в момента, да речем, нямам време за YouTube, като аз не обичам този израз, обаче ето, че се случва. Не мога да се ангажирам толкова с YouTube, а това е много интересна платформа, ти знаеш. Така че станало е така, че музиката в някакъв момент е пострадала. Ето, красота. Ама и сега, това е хубавци и тримата. Да, бе, моля си. Това е скорошна снимка от преди една година. Ама проблема къв е, че си имате сериозни професии всичките, нали? Така Руди, е. Ти имаш сериозна професия, ние след малко ще говорим за това. Си актьор, да, завършил си при Цветана Манев не бил. Точно, Руди, голям шеф станам вече, мисля, че в една сериозна корпорация. Да. Дули май главно се занимава повече с музика и такива работи. Така е, Дули също, имаше, да, Дули също да. Си имаше такава работа, дето трябва да ходи, образно казано, от 9 до 5. Сега се занимава с Скандал, работи доста усилено и в студиото с Тото и по участието на Скандал, така че той най-много време отделя към срама. Артистичната страна. В музиката. Да. Да. А това може би е... Ние сега се шегуваме, причината може би е прозаична, човек. Причината е, че музиката, как да кажа, няма голям пазар. Ами, прибягвам до една изпразнена от съдържание максима, че музикант къща не храни, нали? Да, но реално това е истината, нали така? Да, да. Ние в половината месеци от годината, да речем, бихме могли да живеем от музика по някакъв приличен начин, но другата половина нещо не се случва. И тук пак сме си говорили с момчетата, дали това е... щяло да бъде различно, ако ние сме се посветили изцяло на музиката, може би. Но дали или ако, не важи. Така че живееш живота, действаш и така. Работиш по някоя 4-5 неща като нас, за да се получат нещата. И да вършиш това, което обичаш. Понякога трябва да правиш това, което трябва. За да си правиш хобито, трябва да работиш нещо, което не обичаш съвсем. Това е дереджето на българския артист, може би. Ама из театъра... Ти си завършил при Цветана Манев, казах преди малко. И театъра много не заема като че ли централно място в твоя творчески път. Защото може би парите от театъра са по-малко, отколкото и в музиката. Да, аз не мога да кажа, че парите в музиката са толкова малко. Въпросът е да знаеш колко струваш, защото почти винаги има кой да ти даде парите, ако ти можеш обективно да ги поискаш. Да покажеш какво можеш. В театъра също могат да си изкарат пари, но ако го правиш като нас, като самопродуцираш се артист на свободна практика, тогава изисква изключително много време, изключително много усилия, за да стане. Ние имаме щастието да пълним театралните зали, в които играем, по 400-500 човека на театър. За щастие хората ходят на театър, ходят и на нашето представление. Капаро за трима, да кажем, кои са трима, и да. Нагоре ли отивате? Мога да видим, ако имате и кога мога да ви гледаме. Точно всъщност. Така. Ами, имате ли януари някакви дати? Януари месец още нямаме дата, защото се чудим дали да не
сменим мястото, на което играем, ще видим. Това е в процес на работа, но пък си говорих наскоро с Захари Танев, моя колега, освен Дули, с който сме създали тия представления, че искаме да направим нещо голямо. Защото преди няколко години успяхме да напълним фестивалния комплекс във Варна. Това са почти 1000 човека на театър. Това е велико. С Капаро за трима. Да, Капаро за трима. И сега искаме една по-голяма зала в София. Не е Арена Армеец, нали? Че там вече малко са. Арена Армеец с песните, ако засилите песните, с РДМК. Да, да. Нашите приятели от Скандал ни дадоха възможността да пеем там, хареса ни. Да. Скандал, че... между другото, често казвам, впечатлящо беше това, което направих. Да, в смисъл, като видях тая огромна зала, са, нали, стото ще си говоря, като го покана за това, но беше впечатлящо. Да. Наистина. Беше наистина впечатляващо. Пионерско беше, от гледна точка на артистите, които сега са актуални, млади, нали, дейни. Да, толкова млади момчета да напълниш Арена Армеец, беше впечатляващо. Пожелавам, добре, ще направиш стендъп комеди шоу. Сега всеки втори реално прави. Да, да, замислял съм се много често. Това, което правя в YouTube, особено да речем с обзорите на предаванията като Ергена, много прилича на това. Аз вдъхновявам от водещи като Джон Оливър, например, или Сет Майерс и така. Кои други? Програми, кои други водещи като се SNL. Ами, имаше едно момче, може би се казва Борис Ваклинов или добре. Боби Вакарелов. Ти ми знаеш дори къде той колко... Той ми знае името по лична карта. Борис, къде знаеш, бе, човек? Аз съм ти дал лични данни и три имена. И аз правя ресърча, да. Това е много смущаващо. Да работиш в НАП? В НОИ. А, още по-зле. Да. Не, никакъв стаж. Пълним кораба с НОИ. Нямам стаж за пенсия, човек. Мисъл, много зле. Еми, това е. Как съм тук, бе? Иначе преди ти нямах. Ама ли знаеш, това е шоу бизнеса. Да. Както и да е, да. Миналото година забравих да си платя данъците, те бяха примерно за... Мене това човек са ми изтекли здравните осигуровки за тази година. За... Да си не счупиш зъб. За два месеца. Сега реално още един, ако изтече, няма да мога да ходя на... Но, нали? Няма, мога ходиш в апартамент, чакав. Това е апартамент, в парламент, защото примерно ще хакне някой в зъбите, ти не му отвърнеш, защото си, нали, журналист такова. А, не, ще отвърна. Да, ама примерно, сега... Примерно някой от по-яките, не знам кой не, е там. Не, аз съм най-здрав от всички хората. Само Певски е по-здрав от мен, реално. Да, понякога, защото да, зависи. Защото той варира. Не знам добре. С кой сговорихме. Стендъп, добре. Така, бих го направил, да. Обаче това е супер отговорно и изисква много сериозна подготовка. Аз си пиша сам сценариите на тези неща, които правиме. И всичките пънчове и цялата подготовка, отговорно е много. Сега е модерно, но това, че е модерно, не означава, че всеки трябва да се фърли да го прави. Да, бе, България е страната с най-много стендъп комедианти на човек от населението, но ти, защото имаш база, имаш основа, ти си актьор, това не е. И при Цветана Малнева си завърши. Голяма българска актриса. Да, и Снежина Петрова, да. Да, и Снежина Петрова. Те бяха така сериозните преподаватели, имам предвид като времетрайни, които ни обърнаха внимание, изградиха ни. За YouTube ми кажи. Да, ето ги там тези усмиваш разни реалити формата. Гена, Сървайвър, да, точно къщата това на инфлуенсърите, само да кажа за зрителите, които нали, не са запознати, къщата на инфлуенсърите е онлайн изражение на Big Brother. Точно така, точно така. Доста от нещата, които усмивам, аз гледам с интерес, макар и лек кринч, например Ергена както беше, докато къщата на инфлуенсърите е много интересен експеримент и беше крайно време някой да постави YouTube много близо до телевизията. Не е съвсем, разбира се, на това ниво, но вече телевизиите обръщат внимание на YouTube като нещо, което е конкурентно или нещо, което трябва да работят заедно. Поздрави за Павел Колев и Ицака, защото това е сериозен труд. Те отдавна, мисля, че те реално са едни от първите ютубъри, нали така? Точно така. Плюс това, този формат го подготвят сигурно 2 години, ако не и повече, с цялата пандемия и така нататък. И е много, много трудно, но да, това правя аз. На мен ми е забавно да се смея на тези неща, доста често с тях. Защото едно е да се смееш на някой, друго е да се смееш с някой. Затова участниците в тези предавания обичат да идват при мен на гости, защото те знаят, че това са смешки. Това е забавно, но това е коментар. Това не е лично отношение. Почти винаги. Каквото биха получили, ако дойдат при мене и те затова не идват масово, човек. Ти си малко грубо влизаш. Такова, от началото да седнеш, да има конфликт, нали? То не всеки ще го понесе. Айде, аз... Съм имал конфликт, такова, бе, човек. Вече съм обръгнал. Какъв конфликт? Сега имаш ли конфликт? Аз даже не помня. Влизаш тук, нали, аз влизам, започва се, вие, що не работите, вие, това, то, нали, такова, да има и си интрига. Душил? Къс знаеш какво те чака, що дойде? Я се чуда, между другото. Отидохме на креативен уикенд в Пловдив, ние така правим с момчета. Запазваме един апартамент, не си мисли глупости, и отиваме, петък, сълта, неделя, пишем песни и сме направили нова песен, която
До май месец ще излезе. Не, е, не знам. Има бе. Март, аз не, искам март, Руди вика май. Добре, пожелавам ви успех, тръпнав, очаквам наистина. Аз тръпнав от други неща. Какво? В неведение. Какво те чака до края на интервюто, сега ще видиш. Да. Искам само за финал, колеги на стената, да видим една статия. По-надолу може ли само да... Да, ние всички искаме да видим по-надолу. По-надолу искаме, една ако може. Една табуретка до това красиво, високо така, момиче. Значи, това, че подарил си си и бил си при Натали Трифонов и си подарил боксерките в ефир. Да, така е. Но те бяха чисто нови. Аз бях ги купил просто една участничка от Ергена. Беше на гости. Потресаващо, но факт. Влогър. Веж, вече си влогър. Защото не правите песни Ръдъмъка, вече си влогър. Те не знаят. Ще е Кокушев от Ръдъмъка. Да. Влогър си подари боксерките на Трифонов ефир. Да, защото беше на гости една... Имаше ли нещо по тях чисто? Не, бе, те бяха нови ДНК в кутийка. ДНК имаше ли по боксерките? Кой ДНК? Дали е моето ДНК? Не. Та идеята е, че една от участничките в Ергена стана популярна с това, че още с влизането си подари на Виктор гащите, носени не стана въпрос. И мен ме поканиха да интервюрам с Натали Трифонова, въпросната участничка, и аз директно реших да й подари на нея моите гащи, което беше прочетено като невероятен, провокативен ход. Да, нищо особено не е. Да, ами не. Понеже вече сме на финала Кокушев и в моето предаване стремим всичко да е наобратно, да е наопак и нали, не госта да подарява нещо на водещия, водещия на госта. Плаши. Аз искам да ти подаря чорапите от първото ми издание на шоуто на Боева Кленов, 1 април. Okay. Мисъл, не съм ги правил тогава, това е с колекционерска стойност. Може да ги така, в лувър, ако ги... Те си седят прави така просто. Да. Да. Заповядай. Благодаря ти много. Ето, просто да ти върна жеста, може да ги покажеш. Прекрасно. Чорапите от... Между другото не мириш прекалено много. Чорапите от първото... Да. Първите снимки на шоуто на Боева Кленов. Малко са скучни. Скучни. За разлика или като те. Фо, дай да видя. Ма погледни ме, погледни. Дай да видя. Ето, бъде, подаръци. Защото сме зима, Коледа, каква празници. Каква е тази феерия от цветове, бе, човек? Да. Ай. Вземи си ги. Виж, тръгваш си с Армаган. Да. Успех. Желая ти успех на всички фронтове. Представя ги Кокушев. След разговора ми с актьора, певеца и влогъра Кокушев е ред да направя на Кукуруку народните избраници. Време за рубриката Без имунитет. Гледайте! На вас не били, някак неудобно. Не е ли върховно лицемерие да урежете генератори за Украйна? Вие, който сте преди пряко рави копейки, преди че сте лидер на про-путинска партия, преди че даже имате забрана за влизане в Украина. Толкова лъжи изрекохте, не ви ли не леко е ли гузно? Не, честно. Нали чрез граждански активист Манол Пейков, звъннали сте му преди седмица да урежете генератори за Украина. Сега, първо ние изпратихме писмо до министър-председателя, както е редно. И след това беше взето решение да се обадим на този граждански активист. За мен е лицемерно. Не, вие веете руски знамена чакайте на вашите митинги за неутралитет. През април Възраждане свика протест за неутралитет спрямо войната в Украйна. Вижте в какво се изразяваше неутралитета във видеото на Свободна Европа. Искате да ни изпращаме помощ за българите в Украйна, така ли? Не, аз искам, ама е лицемерно вие да го правите. Аз съм изпратил 30 тона помощи за Украина. Да. 30 тона, 30 тона помощи. Ма 30 тона помощи за българите в Украина. 30 тона помощи, ще загуби войната. 30 тона помощи. Ако сте го направили. 30 тона помощи. Ако сте го направили, е така. Само че е лицемерно за мен. Вие лицемерни сте сега в момента, като говорите, че не искате да помагаме на българите в Украина. Аз искам да помагам. Защо не искате да помагаме на българите в Украина? Лицемерно ви е вие да помагате. Моля? Да, лицемерно ми е вие, да. Напротив, не искаме свобода и независимост на българите. Не, напротив, ето пак лъжете. Вие сте лидер на руски знамена. Вие сте лъжец. Вие даже бяхте правили някакво изказване, че... Вие сте лъжец. Чакайте. Вие сте лъжец. Всеки път не разговаряме. Всеки път това ви е риториката, разнообразете малко. Чакайте. Не блъскайте, ако обичате. Вие ме пипайте. Само не искам да ви пипам. Не, не искам да ви пипам. Така, искам само да ви кажа следното нещо. Не дейте да лъжете. Боже, това всеки път. Всеки път, когато на Костадинов истината не му изнася,
Той започва да повтаря като в транс, че този, който му я сервира, лъже. Да си припомним предишната ни среща. Ето заради такива лъжи, ето заради такива лъжи като вашите. Лицемерно е лидер на проруска партия да лъжи за генератори за Украина. Не дейте да лъжите и не се доближавате до мен. Вие що се доближавате? Аз не се доближавам до вас. Вие що се доближавате до мен? Просто не дейте да лъжите. Ваше предвид, че прякора ви е известен с прякора Копейкин фундация и ще се обаждаме да пращаме генератори за Украина. Лицемерно ми е това. Защото ние искаме да помогнем на българите в Украина. А вие помагате, знаете ли на кого? Аз се радвам. Вие помагате, знаете ли на кого помагате? Да, на кого помагате? Вие помагате на тези, които избиват българите в Украина. Не ви ли е срам? Аз? Не ви ли е срам? Боже, това! Вас не ви ли е срам, господин Костадинов, че вие, вашата партия Възраждане и вашите симпатизанти гордо веете знамената на тези руските орки, които опустошават Украина и избиват населението й, включително и българите в Украина, за които изведнъж сте се загрижили. Да пращаш генератори за нападнатата от Русия Украина е тежък опортюнизъм, предвид, че доскоро пламенно си защитавал Кремъл и дори си заплашвал, че русофобската Папуач ще отговаря пред съда за престъпленията си срещу България. Искрено се надявам, че и путинофилската Папуач ще отговаря пред съда за престъпленията си срещу България. Ето, лидера на проруска, пропутинска партия се обажда да урежда генератори за Украина. Тежко лицемерие, да знаете, господин Костинов, тежко лицемерие. Вин Цонев, здравейте, Иван. Радвам се вече, че с вие ДПС и ГЕРБ най-после вече няма да се налага да се криете, че сте тайни любовници и демонстрирахте така необузданата страст помежду си вече. Всички знаем, че... Говорите, както казва най-отицен. Ами, вижте, Певски специално дойде да подкрепи вашия патрон правителството на Габровски. А? Аз не разбирам най-после, за какво ми най-после си... Признахте, че толкова време сте били скрити, както казва. Има много сте артистичен. Ей, но ми. Разбирам за какво ми говори. Прави се пак на дръжни шапки, да ме моля ти се. Ело ви правя на ГЕРБ, че най-накрая вече официално така признахте за връзката си с ДПС пред света и вече няма да се налага да се обичате тайно. А кога се е случило това? Е, Певски специално ви дойде на крака да подкрепи проекто правителството на Габровски. Е, той не идва тук така, знаете. Той идва само по много специални случаи. Е, ще си говорите с него и ще го питате. Не мога да ви отговоря вместо него. ГЕРБ и ДПС не са скрити коалиционни партньори. Нито скрити, нито открити. Да. Е, открити, въпреки че натам са тръгнали, май. Защото е друг вариант. Не е това посоката. И правителството на професор Габровски не беше много експертно, да ви кажа. Не знам, това беше пълно с хора на ГЕРБ, троята коалиция и на Орешарски. Абсолютно. ДПС и ГЕРБ сте любовници. За приятел. Сега не ме успивай така. Да. Сега значи, гаджета, ГЕРБ политиката няма. ДПС сте любовници, ама не сте любовници сте били. И показахте на всички разюзданата любов в мездуши. Ти си светил или? Не, видяхме Певски специално дойде да подкрепи правителство Габровски. Това си мислиш, че си свет. Това по-голямо доказателство. Да ме излучиш, ех. Да. Малко са тия, които ви светат и ние затова сме на тоя хал. Затова сме на тоя хал, защото са малко тия, които ви светат на ДПС и на ГЕРБ. Уважаеми зрители, той Певски не идва тук така в Народното събрание. Той обикновено Певски идва или когато трябва да се сваля правителство, което нали, не му играе по свирката, не му играе по гайдата, или когато трябва да се гласува за правителството на неговия ортак в бизнеса и в политиката. Бойко Борисов. Цитирам думи на президента Румен Радев. Нали, думи на Радев, при да преживее този катарзис негативна посока и да почне да назначава на поразия хора на ГЕРБ и на ДПС в служебното правителство и преди да покани мутрите обратно вътре, след като им беше казал мутри вън, нали? Когато преторианската гвардия на Гешев влезе на Дундуков 2. Това е горчиво! ГЕРБ и ДПС си признаха любовта най-после. Радвам се за тях. Страх тресе кочината май. Тещо ли е, ма на мен не ми е смешно. Кажете защо ГЕРБ, ДПС, Възраждане, кой друг, не приехте закона, който пази хората, които подават сигнали срещу корупция?
Страхуват се вас да не ви кажат, че сте корумпирани или те, които не го подкрепихте, или? Знаете, че това е важен закон, част от плана за възстановяване. Интересен разговор, ама не е за тук на паветата. Ага, така ли ще го обърнат? Ами аз ще вляза вътре, ама вътре няма да искате да говорите с мен. Заповядайте. Да. Страх ви е вас да не ви обвинят, че сте корумпирани ли? Какво? ДПС бяхте една от партиите, които не приехте закона, който позволява на хората, които подават сигнали за корупция, да има защита. Шубе ви е, вас да не ви улепа, че сте корумпирани. Напротив, антикорупционните закони трябва да бъдат приети, да. И всичко това да задейства, трябва да има наистина реална демокрация, да, в страната. Добре. Ами, като си довърша интервюто, ще минем. Ай, вие сте от ДПС. Кажете са, честит вече, че обявихте любовта си с ГЕРБ да ви поздравя, ДПС. И какво? Има човек, има проблем. Няма човек, няма проблем. Кой го е казал това? Еми, приписва се на Сталин, не знам дали е негова, ама с изгонването на Явор Божанков, май стана ясно, че духът на Сталин все така живее в вашите гени, в гените на всички на Позитано. Ако трябва да върне малко по-бавно, да може да си кажеш всичките... Давай, ама не успивай. Сега не е така, рано да, аз ви питам, следващата крачка да дигнете паметник на Сталин на Позитано 20-те в Руската република Татарстан, го направиха вече. Друго, тази тема не е интересна днес. Как да не е интересна? Голям разил беше, че изгоних Явор Божанков. Голям разил. Той сам си е тръгнал. Как си е тръгнал сам? Чакайте, не се прете, господин Гечев, чакай. Господин Гечев, как сте? Да ви питам. Решено ли е вече, на кой червен другар ще бием шута тази седмица? След като миналата седмица натирихте Явор Божанков за това, че момчето е мъж с топки, направи най-достойното подкрепи оръжие за Украйна, а вие в БСП покаяхте, че все така си миришете на нафталин, кузнекс, кой е следващия? Кой е на мушката? Кой е следващия червен другар, който ще отстреляте? Не ви ли е срам, че Европарламента призна гладомора за геноцид? Гладомора е една от най-страшните хуманитарни катастрофи на 20 век. Между 1932 и 1933 сатрапът Сталин и неговият режим умишлено оставят селяните в Украйна да гладуват, тъй като се опасяват от въстание срещу комунистическия режим и провежданата от него принудителна колективизация в селското стопанство. Започва масов глад, от който умират около 9 милиона души. Всичките евродепутати от БСП отсъстваха от гласуването. Ще питате тях. Те са изпратени от БСП там, кой да ще ги питам и тях, да, ама по вашата позиция не е нищо по-различно. След като за вас Русия е приятелска държава, чу не си върнете БСП, старото име БКП, повече ще ви отива пред приемите, които прилагате. Особено това много е като... Много интересни внушения правят. Не е внушението, това са факти, особено с изгонването на Явор Божанков. Абсолютно сталинизма се завърна. Или той не си отива от БСП, а? А, той е при вас някъде. При мене? Да. Добре, добре, не е ли, кажете ми сериозно са, не е ли хубаво да станете модерна лява партия най-вече БСП, кажете ми. Ами ние сме с такова. И как ще сте? Кога ще загърбите съветското си минало, кажете ми? Кога ще, примерно, си признаете за атентата в свет? Да, пръст, членовете на Политбюро отдавна са покойници. Да? Да. Абе, те членовете на Политбюро, не, техните достойни завести са на Позитано 20 и направо дигайте паметник на Сталина, аз и на Свиленски му казах. Ако ви е дошъл в повече от депутатското дебелокожие, от невижданата политическа арогантност, на която за пореден път станахме свидетели, рекламите по ТВ1 са тук, за да ви разсеят и да отдъхнете за кратко, преди да продължим с прецизната дисекция на зловещата ни действителност, заедно с следващия ми гост, журналистът Анна Заркова. Останете с нас, връщаме се след малко. Вие сте с шоуто на Бойва Клинов по ТВ1. Следващият ми гост е една жена, която през 2000-та година стана носител на Орел. Голямата награда за кураж на Международния съюз на журналистите. Наистина недвусмислена оценка за хладнокръвието и смелостта й. 2 години по-рано тя е залята с сярна киселина във връзка с работата й като криминален журналист. Всъщност един от най-уважаваните в гилдията. Тя е дългогодишен репортер, редактор и отговорен редактор във вестник Труд. Автор е на книгите «Големите убийства», «Българската мафия, както я видях»,
главните прокурори от Татарчев до Гешев и Свободни в словото, която е най-новата и книга, която проследява историите на 7 разследващи журналисти. И така, представям ви журналиста Анна Заркова. Здравейте, госпожо Заркова. Здравейте. Здравейте. Радвам се, че сте ми на гости. Заповядайте. Защо след като ви заляха с киселина през 98 година не се отказахте от журналистиката? Те ви, реално това покушение срещу вас беше именно във връзка с работата ви. Не обичам да ми питат за това. Как са ме залели с киселина? Преди няколко години даже, ако ми бяхте задали този въпрос, когато още много ме болеше и когато много държах на това да бъда себе си, а не жертва, щях да стана сега и да ви напусна студиото. Защо останах? Това е моята професия. Това е моята работа. Професията на журналист, на разследва журналист, тя изисква различни неща. Изисква упоритост, изисква търпение, изисква липса на страх. Има журналисти, които са порождение оплашени. Има други, които придобиват синдрома на придобития страх. И на автоцензурата. Той все едно. Тези вторите, които се страхуват, те са много особени журналисти. Без да бъдат заплашени от каквото и да било, те самите, страхувайки се, могат да нанесат на други хора поражения, обиди в хода на своята работа. Съвсем друго е страха, когато си станал жертва на атентат във връзка със своята работа. Това е съвсем друго нещо, но може би за това трябва да питате не само мен. Трябва да питате Генка Шикерова, трябва да питате Асен Йорданов, трябва да питате Огнян Стефанов, кой трябва беше да питате много други. Всички те, според мен, ще ви кажат, че има една голяма особеност на човешката природа, която и аз така неволно лично опознах. Тя е, че журналистите пострадали от нападения на социопати и бандити. Някак си подминават лесно основателния страх, че могат да бъдат нападнати от злодеи, от същите или от други след това. Подминават ги или страха се разминава с тях. Не всъщност, знам. Всички тези имена, които изборихте, са част от новата ви книга «Свободни в словото», която излезе съвсем наскоро. Тя проследява историите на 7 разследващи журналисти. Миролюба Бенатова също, да кажем. Николай Стайков. Така е. Интересното е, че казвате, че тази книга е веществено доказателство, че има журналисти, които не се предават. Може ли само да я покажем, новата книга? Вие сте... Свободни в словото.
сега очаквам да ме попитате защо пък точно тия сте избрали. Ми тези защо са същото тези журналисти. Тези... Не бих ви попитал, защото това са най-ярките имена в разследващата журналистика. Е, да не, добре, едни от най-ярките. Вие го казвате. Така смятам и аз. Така смятам аз. Да ги кажем още наш Георги Тамбуев, който реално правеше разкрити още преди 89-та. Асен Йорданов, Биво, Огнян Стефанов, Фрокнюс, Мирлюба Бенатова, Николай Стайков, Генка Шикерова, Валя Ахчиева. Вие сте първия мой колега, който не ме пита защо тях избрах. Защо не избра мен? Защо не избра други? Аз плюс това не съм и разследвал журналист, така че това е мое мнение. И мисля, че те, наистина тези хора са... Те са се доказали всичките до един в своята професия и им се случили не много приятни неща следствие на работата им през годините. Това не е книга за журналистите, които са станали жертва на насилие. Станали са жертва на насилие, трима от тях. Останалите четирима са си живи и здрави. Защо ги избрах? Има, не са много журналистите в България, чиято работа би могла да послужи и за пример за подражание. Не са и малко. Защо избрах тях? Те са абсолютно различни по семеен происход, по възраст, по външен вид, по политически убеждения, ако щете, но са абсолютно еднакви в сериозното отношение, което имат към зрителите и към читателите. Те всички са известни. Редактори, такива, даже главни редактори, репортери, разследващи и така нататък. Но най-важното е това, по което избрах, ги избрах, не това, което е известно, че са, а по това, което не са. Те не са някакви... те не са обслужващ персонал на големците. Те не са такива, които правят реклами на министри вместо интервюта. Те не са такива, които правят не разследвания, ами преразкази на компромати, които са направени от службите. И най-вече основното, главното, по което ги избрах, че през техните разкази от първо лице в тая книга става ясно на хората, които биха имали време да я прочетат, как властта се освобождава от неудобните журналисти, когато не успява да ги опитоми. Ще прочита с интерес тая книга. Аз съм запознат и съм чел и предишната ви книга е много интригуваща. Главните прокурори от Татарчев до Гешев. На Иван Татарчев, който също е първия демократично избран главен прокурор, 92-99 година, който е прокурор, на него принадлежи фразата «Над мен е само Господ». 20 години по-късно неговият наследник Иван Гешев разглежда себе си като инструмент на Господ. Защо, госпожо Заркова, все такива главни прокурори с такава фиксация? Каква е тая божествена комедия с фиксация върху, как да кажеш, върху божественото? Що един път същия този Господ не ни прати един прокурор, като италианския прокурор Джовани Фалконе, който геройски се опълчи срещу мафията и дори и плати с живота си за това? Аз не мисля, че тук въпросът е личностен. И затова написах тази книга за главните прокурори, която, ако някой има търпението да я прочете, ще види, че проблемът е системен
и не допира до определено име. Аз започнах да пиша книгата за главните прокурори през лятото на 2019 година. Тогава, не знам дали си спомняте, това хронично чувство на липса на правосъдие и справедливост, което ние изпитваме от години, се излява в първия бунт на улицата. Тогава беше главен прокурор Цацаров. И беше на прага главен да стане Гешев в състезание с един кон. Нали, тук затова протестираха хората. Точно така. Да. Не знам дали си спомняте. Те бяха тогава само шепа хора. Ами имаше и контрапротест за защита кандидатурата на Гешев. Точно така. Да. Излезе срещу тях контрапротест, в който разпознахме охранители и журналисти. Така, много близки до управляващите. И също и познати криминални лица. Това беше една жива картина. Жива картина на това, което се е превърнала българската главна прокуратура. А тя се беше превърнала тогава от надзорник на законността, за какъвто конституцията я определя, в силов политически играч, който очевидно играеше от време на време извън закона и морала. За съжаление, господин Ваклинов, от тогава до днес нещата не са се много променили. Как ще се променят? Само да кажа, прекъсвам, но Гешев тия дни взе награда на името на Джовани Фалконе. Как да не се фокусираме върху личността, ама личността е важна. Това е направо е куштунство. Да припомня една фраза на Джовани Фалконе, храбрия италиански прокурор, който загуби живота си в битката с мафията. Той каза, че мафията не е непобедима, тя е човешки фактор и като всяко нещо, което е дело на хора, има начало и край. Струва ми се обаче, госпожо Жаркова, че някакси този край в България не е настъпил. Продължаваме да казваме, че в България, нали, мафията си има държава. Как изглежда българската мафия, както я видяхте вие? Правя препратка към следващата, към една друга ваша книга, която излезе преди няколко години. Мафията, както я видях. Еми, нашата мафия, според мен, е прилича на сицилианската. И се различава от всички други по това, че в нашата мафия се състои от висшестоящата клас. За разлика от другите мафии, в които определени организирани престъпни групи се сформират и после търсят висши представители на властта, които да присъединят към тях. Значи, не бихме могли да говорим за нашата мафия, без да споменем нашата политическа класа. За да не я споменавам аз, защото не съм достатъчно авторитетна, нека да цитирам един бивш главен прокурор, прокурора Филчев. Той казваше така: когато корупцията е държавна политика, тя е непобедима. В свое оправдание добавяше. И никаква прокуратура не може да победи. Филчев също, не знам доколко предвид, че мисля, че по... имаше доста сериозни обвинения към него. Мисля, че не беше ли дори обвинен в поръчителство на убийство или не знам, ако не греша. Искам друго да ви върна към началните ви години на криминален журналист. Вярно ли е, че Косио Самоковеца е бил най-ценният ви информатор тия първите години, като когато сте била разследва журналист и дори няколко часа преди да бъде застрелян в центъра на Амстердам, сте говорили с него по телефона? Истина е.
Истина е. То беше по едно време, в което медиите бяха важни. Бяха важни. Бяха важни. С голяма тъга употребявам това в минало време. Ако Косю Самоковеца или някой контрабандист от неговия ранг сега беше жив, той в своите корисни сметки нямаше да сложи медиите и особено някакъв си журналист. Знаете ли, вземете Брендо. Сега се сетих за него. Брендо. Търсения в няколко държави, включително и в България, да, излежава присъда за наркотрафик. Когато той избяга от прага на затвора, напусна България, един от неговите адвокати, бивш вътрешен министър, ми каза така. Брендо ще се върне в България. Той е достатъчно интелигентен и знае, че не може да се крие безкрайно от наркомафията и от наркополицията. Особено от наркомафията, която има да му отмъщава. Също така той знае, че тук в България лишаването от свобода е принудителна мярка, която се налага не неотменно, а по желание на клиента. Ще повторя. Затвора в България, според този вътрешен министър, сега адвокат, е по желание на клиента. Нищо, че е преувеличено. Доказват го бягствата на много хора, обвиняеми и подсъдими зад граница. На братя Галеви, на Веска Миджидиева, на Бошков, на Къру, на Таки. Да. Те всичките сега живеят някъде или в Дубай, или в Южна Африка, или в такива Заркова, топли страни. Те престъпниците на дребно ниво вече бягат от затвора, вие за големите босове. Така че... Да видим и тия, които решават да... Интересни са и тия, които решават да останат в затвора в България, като Мити Очите, например, който по съвет на своя адвокат се е призна за наркотрафикант. Ние знаем с какви... За да се намали присъдат. Да, с какви екстри се ползваха в затворите и то съвсем доскоро. Такива хора в България. Знаем Мити Очите колко добре си прикарваше на плажа и в барбекюто. Да, и не само той. А реално единственото, и мисля, че първото и единствено интервю, ако не греша, което дава могъщия бос на Виз Васил Илиев е пред вас. Как го убедихте? Чаках близо 7 часа пред неговия офис, който беше в един панелен блок, в една пресечка на Витушка, на първия етаж. Чаках 7 часа. Изпъдиха ме отначало, аз продължих да чакам. И? Ими, накрая ме прие. Ви поканиха ли? Накрая ме заповядайте. А наистина ли наречения за кръстник на българската мафия Иво Карамански 3 дни преди да бъде убит танцувал с вас на някакво събиране и ви бил прошепнал, че ще умре и той мисля, че умира по някакъв много нелеп начин. Той не само с мене танцуваше тогава. Да. Има много по-такива на някакъв рожден ден, красиви и романтични описания за рождения ден на Астор. Да. На който ние всички журналисти, криминални, които бяхме поканени, плюс многобройните главни редактори на тогавашните вестници и издатели, и бяхме гости
на рождения ден на Астор, където всички ние видяхме за последен път Иво Карамански. В интерес на истината, той беше неуморим. Да, танцува с мен, но той танцуваше доста повече с една издателка на многотиражен вестник. Доста повече разговаряше с някои собственици на издания, които продължават да бъдат собственици и до днес. Казвам го, защо? Може би, защото си спомням, че имаше едно време, в което на разследващия журналист, за разследващия журналист беше позволено и даже препоръчително да се намира навсякъде. За да получава информация. За да получава информация. Нещо, което в следващите години се промени и не в полза на разследващата журналистика. Когато някой разследващ журналист е забелязан някъде, на някакво място, което, примерно, не се харесва на сега държащия властта, тъй като не му изнася какво е видял журналиста там, той изнася това като събитие, позорящо дейността на разследващия журналист. И той казва, той беше там, следователно е извикан или повикан, или въобще... Не, то проблема беше, когато по времето ерата на Борисов, която явно ще се връща, не дай Боже, когато журналистките пътуваха с него в самолетите, нали, го пипаха по мускулите. Това наистина беше недопустимо. Които пътуваха с него и го пипаха по мускулите... Нали, това беше и подмаза и така. Нямаше проблем, но които по това време бяха на други места... Та снимка, която е много показателна, не знам, от нечия мутренско погребение беше... Питам, как си обяснявате носталгията по мутренските години? В Фейсбук има една група, аз не спирам да питам хора, които са така от... са се занимавали с подземния свят под един и друг начин, отразявали се го. В Фейсбук има една група, която се казва ВИЗ-2, която има десетки хиляди последователи. Как си обяснявате, госпожо Заркова, носталгията по мутренските години? Това, че някакви разни юноши бледни, които въобще, за които Жоро Илиев и компания са герои. Как си я обяснявате? Аз също следа тая група. Да. По понятни причини. Как да ви кажа? Може би трябва някой криминален психолог да попитате за това. Истината е, че хаоса, в който се намираме, поради ниската квалификация на управляващите ни в последните години, има хора, които започват да копнеят за силната ръка. Това е един копнеж, който е много опасен. Но ние не можем да им се сърдим на тия хора, които копнеят за силната ръка. Трябва само да се опитаме да им обясним, че това не е нещо хубаво, че по-хубаво нещо е демокрацията. Но е много трудно да се обясни на тия хора, да, че фасадната демокрация е по-добра от
нещо друго. А кога ще престане да бъде тя фасадна тая демокрация? Което практически е по-лошо от нея. Кога ще... Не зависи ли от нас демокрацията да не е фасадна? Зависи... Що сме така, значи, безучастни? Зависи от нас. Ами ние не ходим да гласуваме, господин Ваклинов. И после като... се сърдим, гласуваме, като... че някой някого избрал. Ами ние, ако сме съкъла си всички, трябва да направим сега, ако питате мене така, че нито един от депутатите, които се намира в този парламент, не бива да бъде в следващия. Особено някой. И можем да го направим. Ако искаме, ако се замислим, ако искаме нещата да бъдат в наши ръце. Не говоря, не обобщавам. Но ние в този, от този парламент доста неща виждаме от него. Ние виждаме хора, които излизат на трибуната и говорят откровени глупости. Всеки от нас би могъл да направи така, през преференции за гласуване, през като си отваря очите на изборите, за да не бъде направена желаната манипулация през хартиената бюлетина. И тук... Всеки от нас би могъл да се постарае така, че в парламента в следващия път да не влязат хората, от които той се възмущава. И това не е толкова трудно да се направи. Защото стига да се ангажираме, господин Ваклинов, с нашата собствена съдба. Като казахте хартиената бюлетина, искам ви поздравя за вашия син Крум Зарков, че в миналия парламент в качеството му на депутат тогава не позволи именно с неговия глас да не бъде върната хартиената бюлетина. Как го намирате като министър и с това само да завършим? Вижте сега, аз имам, ще бъда кратка, аз имам син и дъщеря. Те вървят по своя път, както ние с баща им вървим по нашия. Да, много труден е пътя, който Крум се избра. Но като го гледам, аз го гледам внимателно, той върви по светлото и към светлото. Поради което аз се надявам да успее в своята професия. Той е юрист и е политолог. Вижте какво. Аз постоянно се изкушавам настойчиво да го посъветвам да не се занимава с политика. Но знам, че това е безсмислено, тъй като когато моята майка ме съветваше да не се занимавам с журналистика, аз не я послушах. Благодаря ви, госпожо Заркова, за това гостуване. Представих ви журналистът Анна Заркова. Това беше всичко от шоуто на Бой Ваклинов на 16 декември. На финала да честитим рождения ден на легендарния български актьор Иван Иванов. Пожелаваме много здраве на звездата от култовия български филм «Всичко е любов». Да се радва на внуците и все така да пази духа си млад. Една от незабравимите реплики от знаковата лента «Всичко е любов» гласи: аз не знам какво е щастие. Знам така. Ако човек иска нещо да се повтори, значи му е било хубаво. Ако на вас, уважаеми зрители, ви е било хубаво в нашата компания през последния един час, ви припомням, че тази завладяваща емоция, шоуто на Бой Ваклинов, който е, разбира се, пословичен със скромността си, ще се повтори следващия петък от 21 часа само по ТВ1.